Добре дошли на трудовата борса, която е организирана от Бюро по труда град Гоце Делчев. Виждам, че тази година има доста голям интерес, което е нормално предвид безработицата, която съществува. Затова и аз искам да благодаря на фирмите, които се отзоваха на нашата покана, да присъстват тук, да предложат техните работни места на вашето внимание и дано всеки от вас си намери работата, която желая, за да осъществи своите мечти. Аз искам първо да приветствам всички търсещи работа лица, които тук присъстват. Всеки ден нашите трудови посредници непосредствено се срещат с всеки един от вас, разговаря с всеки един от вас, предлагаме всяка една свободна длъжност, но днес имаме възможността да ви срещнем с самите работодатели и вие самите да имате възможност да чуете от тях това какво те предлагат и това каквото вие искате и това, което вас ще удовлетвори. Днешната обща трудова борса, организирана от дирекция Бюро по труда, град Гоце Делчев, се провежда и организира съгласно проект Да успеем заедно на оперативна програма развитие на човешките ресурси. Очакваме 10 работодатели, потвърдили своето участие, да присъстват на днешното ни мероприятие и да обявят около 118 свободни работни места в сферата на шивашката промишленост, строителството, услугите, ресторантьорство и хотелиерство. Всъщност като инициатива от това, което като анализ сме си направили, така смятаме, че като трудови посредници на пазара на труда, днешната инициатива е една много полезна от своя род, така че търсещите работа лица могат да осъществят един пряк и непосредствен диалог с работодателите, така че крайната цел е някои от тях да си намерят своята работа, която търсят и да се реализират на пазара на труда. Казах ви, че вече за шести път провеждате в Гоце Делчев подобна трудова борса. Имате ли информация колко човека по този начин са си намерили трудова заетост, т.е. работа? От началото на годината това е третата ни поред трудова борса, която провеждаме и общо за региона, тъй като регионалната служба по заетостта отговаря за бюрата по труда на територията на област Благоевград и област Кюстендил, вече над 600 лица са намерили трудова заетост следствие на проведените подобни инициативи. Говорите за двете области, Благоевград и Кюстендил област? Благоевград и Кюстендил, като говоря на ниво регионална служба по заетостта. А нямате конкретна от Гоце Делчев? Сега за бюрото по труда Гоце Делчев, след като се проведе днешната инициатива, някъде до към месец и половина ще отчетем крайните резултати, но от анализа, който сме си направили, някъде 80% от обявените свободни работни места се заемат. Които днес ще бъдат така, предложени. Така че днешните 118, да се надяваме, че някъде около 100 работни места ще бъдат усвоени от търсещите работа лица. Благодаря.